За да се забавляваш максимално с твоята машина за захарен памук, важно е да прочетеш инструкцията в опаковката и да изгледаш внимателно това видео. Важна информация за безопасност. Първо, батерията трябва да се зарежда само от възрастен. Второ, избягвай контакт с металните части, които се намират на дъното на камерата за захар. Те може да са горещи. Трето, дръж вода далеч от купата. Не почиствай купата с мокра капеща кърпа, а само с леко навлажнена. Избягвай да допускаш вода в купата. Това ще повреди мотора или електрониката. Четвърто, не пускай устройството без да добавиш захар. Допълнителни важни инструкции за безопасност. Първо, винаги измивай продукта старателно преди употреба. Второ, винаги използвай оригиналното USB зарядно на машината. Не използвай, ако е повредено. Трето, не дей да зареждаш батериите или да използваш машината за захарен памук, ако прозрачният капак е пукнат или счупен. Четвърто, не слагай машината за захарен памук в съдомиялнята. Машината за захарен памук не може да се мие в съдомиялна машина. Пето, никога не потапяй машината за захарен памук във вода, докато зареждаш батериите. Шесто, запази хартиената инструкция за употреба от опаковката. Твоята машина за захарен памук ще направи порция с големина на 2-3 хапки само за 1 минута, които можеш да изядеш веднага от кутията. Работи на цикли от 1 минута и автоматично се изключва за 20 секунди след всеки цикъл. Това дава възможност на машината да се охлади, а на теб да хапнеш. След 20 секунди можеш да натиснеш бутона за старт отново за още един едноминутен цикъл. Можеш да направиш 10 или повече цикли след пълно зареждане на батерията. Тези инструкции дават полезни съвети, инструкции стъпка по стъпка и ръководство за отстраняване на неизправности. Да започнем с полезните съвети. Полезни съвети. Обикновената захар работи най-добре, защото има най-големи гранули, което води до повече разтопяване на захарта и по-малко изтичане на неразтопена захар. Вероятно ще трябва да добавяш захар на всеки 3 до 5 цикъла. Вероятно ще трябва да отпушваш захарната камера на всеки 5 до 7 цикъла. За да направиш повече захарен памук, просто пусни 2 цикъла, след това отвори и хъпни. Можеш да ядеш захарен памук направо от купата. Имай предвид, че докато захарта се нагрява, понякога се получава дим поради карамелизиране на захарта. Това е нормално. Сега, нека преминем през инструкциите стъпка по стъпка, за да можеш да започнеш да правиш захарен памук. Преди всяка употреба е важно да почистиш машината за захарен памук. Стъпка 1. Почистване. А. След няколко цикъла захарната камера ще събере втвърдена разтопена захар и ще спре производството на захарен памук. За да почистиш. Първо, изключи USB кабела и отстрани камерата за захар, като използваш палеца и показалеца си, за да захванеш двете щипки, разположени от двете страни на камерата за захар. Второ, постави камерата в топла вода за 2-3 минути. Трето, изплакни захарната камера с топла течаща вода. Четвърто, внимателно изтръскай излишната вода от захарната камера и остави останалата вода да изсъхне. Почистване на купата. Първо, изключи USB кабела на батерията и използвай леко намокрена памучна кърпа, за да избършиш внимателно остатъците от захар от купата. Второ, не позволявай вода да докосва мотора или платката, разположени под основата на дъното на купата. Стъпка 2. Пълно зареждане на батерията. След почистването, следващата стъпка е да заредиш напълно машината за захарен памук. А. Постави превключвателя в позиция Off to Charge, за да заредиш батерията. Включи USB кабела в играчката и адаптер тип C. Червеният светодиод трябва да светне. Когато червеният светодиод се изключи, батерията е напълно заредена. Времето за зареждане е около 5,5 часа. Стъпка 3. Добавяне на захар. Имай предвид, за най-добри резултати използвай бяла захар. Това ще направи най-доброто качество захарен памук. А. Махни прозрачния капак. Б. Сложи червената фуния към захарната камера. В. Внимателно изсипи около 14 грама, което е около 3,5 чайни лъжици захар през фунията и в захарната камера.
Не препълвай. Когато добавиш още захар, напълни до тази линия, но не по-високо. Г. Премахни фунията. Стъпка 4. А. Постави отново прозрачният капак, като първо подравниш стрелката на капака с стрелката на купата. Увери се, че металните контакти са напълно свързани. Б. Включи превключвателя на On to Make. В. Винаги дръж играчката изправена или захарта ще се разсипе. Г. Натисни бутона, за да започне въртенето. Важно! Машината ще спре след 1 минута. Отвори и хъпни. Има 20-секунден период за охлаждане след всеки цикъл, през който бутонът за старт няма да работи. Само напомняне, когато захарта се нагрява, понякога се получава дим от карамелизиращата се захар. Това е нормално. Сега, нека прегледаме някои възможни проблеми и решения в нашето ръководство за отстраняване на неизправности. Какво ако захарната камера се върти и нагрява, но произвежда малко или никакъв захарен памук? Захарната камера може да е запушена. Следвай инструкциите за почистване. Може и да е с ниско съдържание на захар. Допълни до линията в стъпка 3. Какво да прави, ако машината не прави достатъчно захарен памук? Направи 2 или 3 цикъла преди да отвориш прозрачния капак. Количеството на всеки цикъл може да е различно. Какво ако захарната камера не се върти? Капакът правилно ли е затворен? Увери се, че металните контакти са напълно свързани. Превключвателя на On to Make на позиция ли е? Батерията заредена ли е? Какво ако захарната камера се върти, но не се нагрява? Има ли остатъци между захарната камера и моторната основа? Има ли остатъци по металните части? Захарната камера стабилно ли е закрепена към основата? Увери се, че двата клипса щракват на място върху основата. Какво ако неразтопени захарни гранули изтичат върху плота? Това е нормално. Всички машини за захарен памук изпускат малко неразтопени захарни гранули, най-много по време на първия цикъл. Постави машината за захарен памук върху гладък, лесен за почистване плот, в мивка или навън за лесно почистване. Използвай бяла или друга едра захар. Какво да прави, ако батериите не се зареждат? Превключвателя в положение Auto Charge ли е? Ако червеният LED индикатор за зареждане не светне, провери отново всички връзки. Ами ако видя дим? Това е нормално. Разтопената захар понякога пуши. Ами ако част от захарния памук е кафява, това е просто карамелизирана захар.